сделки с имоти държавна собственост. За да не се допусне в този вакуум управленски, който в момента настъпи в държавата, някой да си позволи на гърба на държавата да си играе собствените игри и да си прави далавери. И за да бъда още по-коректен, аз ще ви кажа още няколко мотива за внасянето на този мораториум. Знаете, че предишното управление прие Закона за устройство на Черноморското крайбрежие и правилника за неговото прилагане. И с този акт беше сложен един и наложен ред в развитието се прекомерно презастрояване на териториите на Черноморското крайбрежие. Съгласно този закон обаче, беше необходимо Министерството на регионалното развитие да изработи едни специализирани карти с точни геодезични координати на морските плажове, благоукрепителните и брегозащитните системи и съоръжения за предпазване от вредното въздействие на водите, изградени в имоти държавна собственост, извън границите на населените места, прилежащите на морето крайбрежни езера, лагуни, лимани и влажни зони, пясъчните дюни, островите, включително изградените от човешка дейност и публичната общинска собственост, благоукрепителни и брегозащитни системи и съоръжения, предназначени за предпазване от вредното въздействие на водите. Този ангажимент, който беше разписан, е коректно започна да се изпълнява още през 2008 година, когато Агенцията по кадастъра, геодезия и картография на базата на предвидени средства по 3-годишна фискална мярка в програмния бюджет на МРРБ за 2009-2011 стартира тези процедури за обществени поръчки за изработване на ортофотоплан на 20-километровата зона на българското Черноморско крайбрежие на подробна топографска карта в мащаб 1 към 5000, предназначена да подпомогне инвестиционните проекти по Черноморското крайбрежие, както и специализирани карти за обектите, посочени по-горе. Процедурите са завършени през пролетта на 2009 година, след това има обжалване и след около 3 месеца през август-септември 2009 Комисията за защита от конкуренцията се произнася за редовността на процедурите и дава разрешение на Агенцията по кадастъра, геодезия и картография да сключи договорите. Тогава обаче, забележете, тези договори, тук вече на власт е ГЕРБ, тези договори не са сключени и са прекратени процедурите поради разпореждане на тогавашния министър на регионалното развитие и благоустройството Росен Плевнелиев, че няма средства. Така и до днес този ангажимент не е изпълнен. Така се отваря именно възможността на злонамерени държавни служители и министри да заобикалят закона, понеже ги няма тези карти, и с умишлено или заблуждаващо действие и бездействие да продават, както стана случая с дюните в Несебър. Там всички сте наясно, че тази именно вратичка в закона беше използвана, липсата на тези карти. Затова беше и предложението за нашия мораториум. И аз ви го прочетох. Да се спрат разпоредителните сделки, да се даде срок на Министерството на финансите, да бъдат изготвени тези карти и тогава вече да се стартира следващата процедура. Никъде не се говори за имоти общинска и частна собственост. Така че тези обвинения са абсолютно несъстоятелни и граничат с откровена лъжа, които вчера бяха в един типично герберски стил, да се спекулира с страховете на хората, да се хвърлят в публичното пространство чувствителни теми, засягащи така чувствителни струни. Беше намесен абсолютно несъстоятелно и проекта Бургас Александруполис. Това е другата лъжа, защото това пък вече е абсолютно откровена лъжа, и го казвам директно, за да се предаде някаква достоверност на цялата тая приказка и още по-голяма атрактивност. Ето го коректният текст, сега ще ви бъде раздаден.